Казвам се Сена, а това до мен е Байтер. Куче с повече зъби от приятели. Живеем в Неон град. Град, където дъждът не спира, а бензинът струва колкото живот. Тук няма писти, само улици, мрак и Valorant. Карам колата на баща ми. Единственото нещо, което ми остави. Единственото ми е имущество, но ми е напълно достатъчно. Всеки ден се състезавам, за да се кача нагоре. Всеки километър е дълг. И знаеш ли какво? Омръзна ми да играя по техните правила. Време е градът да научи моето име. Аз съм Сена и ще ви задмина. Тенко. Артс, артс, артс.